Васе, ако умра, искам да продължиш канала ми, чули? Тогава ти си... ще трябва да се погрижа за друго мъртво нещо. Освен трупата. Окей. Що се смеете като пушени, бе? Сашко! Да, да. Ох, май, обърках мястото. Днешният епизод на GTA 5 Криеница ще им се наложи да ме търсят в центъра на Лос-Сантос. Монстъра, Сашко и Фокса ще имат трудната задача да ме намерят и да ме убият. Дали ще се справят обаче, предстои да видите. Вие, ако желаете още епизоди на GTA 5 Криеница, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, за всички, които не са били вчера на лайфа, първо, изпуснахте адски много, второ, сега ще ви кажа една готина информация, която няма как да знаете, ако не сте били. Заедно с Viva.com раздаваме този прекрасен геймърски лаптоп, Acer Nitro. А вие, ако желаете да разберете как може да го спечелите, отидете в линкът, който ще бъде най-горе в описанието, за да разберете какво трябва да направите, за да се запишете за него. А сега ви оставям с криеницата и ви пожелавам приятно гледане. Айде, сладури! Раз, два, три и времето започва да тече. Така, хора, както видяхте, днес ще цъкаме на друга зона, която е горе-долу със същият размер на предните, но е в центърът на града. Като разбира се, за следващият път може да напишете долу в коментарите коя зона желаете да пробваме. Като за някой, да речеме Санди и Грейпси, ни трябват малко повече хора, което е трудно в тези летни дни. Оле, този вика хора за паркинга. Аз помислих, че иска да се качва при мен. Дали мога да кача някоя момиче в колата? И така с този открит таван, дали не привличам повече внимание? А, NPC! Жена руса! Карай си в лентата! Нека видим колко трудно ще им бъде да ме хванат. До момента е минала една минута. Аз мисля, че около 30 минути ще успея да оцеля без проблем. Единственият проблем тук е, че не знам как мога да се измъкна от зоната. Щото гангстерския квартал си има влак. Горе селото също си има влак. Тук обаче на центъра на града няма абсолютно нищо. Което мисля, че си е проблем. Но ще го измислим. Ако имаше как някой да ме вземе с хеликоптер от върха на строежа. Оле, то ми изкара акъла. Помислих, че е някой от хората. Ей, Сладури, как сте? Ей, Сладурче, защо караш автобус? Не знам, обаче преди малко направо изтръпнах. Защо? Еми, стара нещо много странно. И притеснително бих казал. Много странно и притеснително. Това е доста гадни думи. Да. Едно NPC спря отстрани до мен и ме зяпаше. И си викам, оне. Само очаквах, нали, някой от вас да проговори, и затова се мутнах. Аз не знам дали съм дали съм зоната. Ами имате. Имате зоната отстрани на вторият екран, може да си я гледате, аз не мога да се ориентирам без да видя картата. Е, ти сериозно ли за толкова с години не научи? Да го фигаш, че съм. Аз се ориентирам, ама... Да, същия. Аз се ориентирам, обаче споменах преди малко нещо с хората, които гледат. Че най-сериозният проблем тук е измъхването. И това как мога да го броя за победа. Защото няма нито БДЖ, нито нищо. Трябва да мисля начин да избягам. Мосре, ти какво каза, че може и да и са женска? Не, че всички NPC-та са жени. Буквално търсят един и единствен мъж в кола. Това ще е той. Между другото, една жена щеше да ми съсипе направо колата и здравето. Как? Мале, това как лети? Васили е хубав супер даймонд. Това как лети? Какъв даймонд? Елате до мола. До кой мол бе? Лут? До оранжевия мол. А, сетих се, да. Ло сам че са, да. Ба, ебати автобус. Добре, там съм.
Не, не, той, не, той, не, той, той говори. What the fuck? А? Той кара много бързо, бе. Мисля, че го намерих. Сашкото е! Няма да ми! От община отгоре качва се към банката. Не знам нито едно тук къде е. Защо ли си помислих, че това е... Да си е фокс е малумник. Той е на пасив мод. Минава надолу, слиза към общината пак. Не знам как съм на пасив мод. Сашко, искаш ли поздрави? Ще ти кажа аз поздрави. Мале. Черна. Черна спорта, чукнах я отзаде. Аз помислих, че това е монстъра, като каза Думова. Ама е. Монстър е, ти си на пасив мод. Най-вероятно е също е спорта. Чакай, може. О, верно. Абе, вие какво сте включили, бе? Мамка. Екрана добре, че не съм минал по прегал, защото ще да го разбера, защото е дух. Да. Фокса ли е добре, дух? Не, аз бях монстра. На пасив мод. И аз го нуждам Фокса. Мале мизерник такъв. А къде е, къде е Васето, нали го открихме? Ами открихме го, ама не, не го открихме, беше... Значи Васето е в някоя квартал на кръчма. И поръчва. Какво каза? И поръчва. Ага. Поръчвам, да. Добре, давам ви спойл, до заведение съм. Е, да. Колкото сме, до заведение. Знам, не знам. Ние до колкото са. Не, до какво е? Кокатус. Кое е кокатус? Фокса не е играл ролплей, той не ги знае май. Ама той да не е играл ролплей, той има едно заведение тук, където е най-големичко такова и на него пише кокатус. Не, аз казах... Има папагал. Аз съм до сега с... Някой задна уличка се скрил в мишоче. Да, в най-най-най-най задната уличка, която можеш да си представиш, съм се скрил. Ха. Виждате ли луната? Да. Не. Много яко се движи. Да, не. Да. Да, има луна, бе, луд. Да. Над казиното има луна. Аз от сгради не я виждам. Да, и аз от сгради не я виждам, реално. Ето и аз от сгради не я виждам, ама... Какво за нея? Значи е на нищо. Булеварда. О, е, гад, отлетя, луна, отлетя, отлетя. Аз май знам къде. О, не. Не, сега го открих. Но също караш бял кола. Бяла ли кара? Не знам. Не знам, може би. Намерих един китаец. Васе, от кое си китаец? Пате, какво се случва тука, бе? Васе, от кое си черен? Аз имам един много интересен план. Този защо? Тези NPC-та са се побъркали, казвам ви честно. Аз още не съм виждал Васето никъде. Само Сашко ме видя, не мога да повярвам. Значи вие най-много я подценихте, пак тя винаги е най-полезната. Просто си прекалено безполезен. Добре, Фокс, ще ти кажа нещо. Виждам... Купол. Кажи какво беше. Какво виждаш? Купол с връхче. Общината, близко до тебе, не? Вижданата, думава да е на цялата карта. На булевард ли си? България при това. Баа. Не бе! Я завъртих покреко, като за ме видиш поне къде съм. Майко... Мале, ако... Те какви аномали се случват около мене, това колко голяма подсказка ви е. Какви аномали? Аномали? Извънземни. Човек! Добре, има тази не е руса, защо ме обърса? Какво? А, нищо. Интересно. Добре. Мале. Хора! Записваме в сето. Бака, кажи, какви аномали ви виждаш? Казах ви. Добре, в момента това, което виждам е... Ненормалник на мотор, виждал ли си? Един билборд или табела на Вайнвуд, светеща. Ще ви давам подсказки. Освен това, надушвам масло около мен. Олели! Масло? Ти от ли си, бе? Аз наслушвам, надушвам масло от себе си. Това е притеснително.
Много притеснително. Аз мога ли да взема розовата лимузина, колкото са? Взимай. Позволявам. Ако ме водиш обаче. Не, хмали. Спокойствие, царско спокойствие бих казал. За момента, бе. Да се знае кога ще ме погнат обаче. Така, в момента какво виждам? Виждам един крам в момента. Скандално. То човек е... Мисля, че има само два крана в зоната. Така че... Господина Сянка. Я... Оле-ле... Аз искам да питам един човек, след като ми каза, че ще взима книжка, защо от тогава е почнал да кара само мотори? Какво? Къде ме видя, Луд? А, ти ли беше? Наскоро ли ме видя? Няма да ти кажа! Ха-ха-ха-ха! Много стареш, пак ли бе? Някога ли съм горе на покрива? Да, представи си. Такова, аз съм отгоре на... Как се кажеш, тази високата сграда? Добре... Ами аз ви давам хубави подсказки по принцип, защото зоната не е маничка, ама не е и невъзможна. Доста ви видях, общо взето. Така... Бих казал, че виждам един... Рабин? Купол. Отново. Кой е с това? Не, този път са два купола. Не един, излагах ви. А монстъра работи в тишина. Да, той е под прикритие. Монстър е? Фокс е... е ще тос? Чуем ли твоят меден глас? Тос? Па. Да, Тос. Е, Тос ще е много... Наби го! Скочи му на бой! Така, ай, карай бе, карай бе! Зелено е. Май, не той. А тук... Добре. Между другото, интересно е, че геройчето му, като го блъснах, не съм сигурна дали той е да някой от NPC-тата около него тръгна да ми лафи разни работи. Може да е било NPC-то. Аз няма как да лафя. Той няма как да говори, да. По принцип беше споменал. Аз какъв късмет извадих. Лап, дал да не е автобузове. Не си да е тази пожарна, къде обикалят. Асе, какви сте дрех, къде си избрал и защо си попредаем? Не. Не, не си. Пак ли съм Супер Даймонд? Не си, не. Що си застанал осън? Този път виждам само един купол. Браво. Ама вие изобщо май не ми взимате подсказките на сериозно. Момче Сянка, дебете няма никъде, лут ли си? И ами, си даже. Аз като ви кажа къде съм, все още съм там. Виждаш и не ви само виждам. Един купол. Ма на едно място ли стоиш? Със сигурност, Сашко! Не помръдвам! Какъв е шансът? Имаше една прекрасна пожарна до един автобус. А... Ето, сигурно се опитваше да го хъпе. Аз си помислих, че е станало пожар. Няма да е там. А също така, Сашко кара един прекрасен инфернус. Няма как. То за зека, че отгоре е инфернус. Кога да скара инфернус? Не знам. Бизнес тайна. Фирмена, бизнес се знам. Къв цвят е? Бибяна. Добре, добре. Мале, разминах се между капките. Майко мила. С монстра и с Сашко май. Кой беше с инфернуса? Няма никакви инфернуси. Пък ще кажеш. Айде, то го няма никъде, бе. Мале, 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 мале. Фелцер, Мелцер. Виждам ай, чек. Билборд на маймуна. Абе, това е булет, бе. Къв инфернус, бе. Ти си... А, опа. Автобус. Аз съм малко притеснен за това. Ей, ама буташ. Ще напръскам. Не ме пръскай, моля. Аз съм много бърка на монстъра ли ги предизвиква тя работа тук, деца се случват? Мале, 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 то е... Кой ли може да ги предизвиква? Монстъра е, то не ме пръскай, монстъра. Мисля, че видях там една пожарна и още един до нея. Е, то с черничкия малко. Добре, монстъра е. Виж, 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 оп, оп, оп. Сашко!
Ти имаше предвид, че Кока Туса е стриптиз бар ли какво? Абе, чакай мъкни, че се разсейваме тук, дали си ти бе. Да. Кока Тус, явно. Аз разглеждам тя, някой от тя да не би да се прави на умрял, не всички са живи. Къде, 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 къде е Кока Тус? Не знам, не знам. Добре. Някой да обикава с черна кола, спортна. Следваща подсказка. Блок! Човек. 1563 е до мен. Ако някой знае. Много ги разбирам блока. За първи път забелязвам, нали, номерация на някой блок. Ама да ви я казвам. Ако останеш там за 20 секунди ще дойда. Добре. Ама трябва ми обещаваш, че ще застанеш. Добре, заставам, да. Блок. Брат, аз съм бъркан и писата карат като нормални хора. Търсете някой е паркирал. Блок 1563. Стоя и не мърдам. Аз съм на 1043. Така. Добре, начин аз сам може би. Има гараж. Не се намира това. Зам, къде стигна от там. Вече много високи номера. Аз не съм да ви трябва да се върши времето. Фокс, искам да ти кажа, че тръгна в грешна посока. Тръгна в грешна посока. Брат, аз бях да се товарам пред тебе и ти проваряваш точно тогава. Пълен ненормалник. Ти ме скамваш, ти ме скамваш! Аз идвам отгоре по булеварда и те виждам. И ти викам, ще спри, ти спираш да проверяваш. И аз паркирам точно пред тебе. Ти си скандален! Ле. Думи. Къде е? Къде е бил? Ето, Кокатус. Майко, направо изтръпнах ви казвам. Той е психопат, верно тръгна да проверява точно тогава. Ама аз го намерих къде е, аз даже го намерих къде е. С какво беше? Откъде аз знам? Смятай бях пред него и не знаеш. Еми това... Си го черно, лилаво, зелено, пивяно. Не знам, аз вярвах, че... Мате, всичко е жена, бе! Вярвах, че е добър. И аз съм жена! Ай, бухук. Не знам до къде сме, някъде сме. Намери го със сива кола е, със сив седан. Отиваме към Вени. Към тунинга отиваме. Какво? Идвам. Виждам вам. Лосантус къстъл сме отстрани. Ще пресрещна. Притревите. Изпуснахте го. Ето го, Фокс. Не те пуска! Ето ти какво да направим за това? Чай. Еми, продължаваме към църквите. Вземи си още два мотора, Фокс. До голф игрището обикаляме, влизат някаква задънена улица и да, няма го видя повече никога. Да, не бе къде. Някъде насам ли? Виждам го. Отива към... към мова отива, Бе, с строшена задница е. Зави някъде загубил. Къде е някъде? Оп, виждам го. Отива към казиното. Добре. Продължава съм на че... улицата. Прави десен завой надолу към общината. Фокса е бахтил до края. Още един десен завой към общината. Нямаше нищо. Кара в насрещното, дава пак Фокс, още един десен завой. Естествено, този мотор преди аз да те сваля от него, разбираш? Качи се нагоре, ма не видях накъде. Сигурно е влезнал в тесните улички някъде. Не, връща се надолу, май. Да, това не е той. Я дай тя видим тесните улички тук. Не, вие сте по тясното, аз съм по широк. Интересно. Ей, сега си брал лайката. Монстър не си я брал, той се измъкна. Да, намерих къде оставил колата. Пеше! На паркинг, по малките улички, където аз продължих само направо. На паркинг е. Май слиза надолу по паркинга. Тая кола, брат, не можеш да даде назадна! Влезе долу на булеварда е при Кока Тус. Добре. Удари го кола! Не, стреляме! Не, спука ми гума май! А къде е Кока Тус? На булеварда, не знам къде ти го кажа, до мола! Виждам го тича с... О, със кола падна! Ало, защо тоя пожар спря? Сашко припадна много епично! Сашко много епично беше приспана! Какво взе той? Черен форт с щупена предница. Не, аз съм с черния мотор с щупената предница. Форт!
Да, окей, добре, виждам го. Пред мен е продължава до мое. Ама аз не мога завивам. Не мога завиваш, бе. Ми той ми спука гума. Влезе в Лос-Сантос късно си ли? Не, не, надолу продължи. Едвам го следя. Към общината, точно до общината. Зави някъде наляво, това не знам къде е. Пак кое е? Фокс, виждате. Зави наляво с Форда, ми да, точно тук. До моловете, там където е банк робър. Да, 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 почваме го следя, почваме го следя, спокойно, спокойно, продължава напред. Наляво зави. Отива към... общината някъде. Зад общината минава. Видя ли го? Да, бе, зад общината минава. Е, Букук, такъв мръсен! Още ли е пеша? Не бе, с колата бе, с Форда, черния Форд. Ударен отзаве. Видях един, кой е с бяла кола? Аз, някъде тук е. Еми, монстър е... Майнкрафтна. Майнкрафтна? Бах ти как му разплока то. Аз съм много зле бе, как ще го застрелям? Айде, скъпа, слезай от моя корвет. Право няма да коментирам. Някъде нагоре, ама не знам, май към църквите може би мина. Ами аз вече взех кола. Трябва ми кола, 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 кола. Той обича да съвре потесните уличките и че сигурно е някъде там. Да. Няма. Да. Това ще да кажа. Да. Това ще да кажа. Да. Знам, че тия са спортни. Смеваше. Трябва да надрупвам, че... What? Това как не беше някой от тях? О, не, подгони ме полиция. Да съм с бавна кола. Васето не говори. Това е доста прихо. Васето има проблеми просто. Психични, знаем. Да. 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 Сериозни проблеми. Аз мисля, че имам аз проблеми, защото... Добре, то се смени. What the fuck? Мене ма буте, бутляк. Ело, сега съм добър по правенето на проблеми. Доктор съм. Но ли, не думай. Опа! Май видях проблемите на вас. Ето, гонят го. О, не. Къде, къде? Зад общината някъде, ама... Някаква сива кола бръмчи с 200. Сива или черна? SUV продължава към главната улица. Минава от страни на мола. Посока Тунинг. Отива пред Лос-Антоса. Завива отдолу при тревите. След него съм. Сега джип продължава напред. Оп! Найс! Удари се! Аз наруче я блъснах! Не! Монстра го убил. Да завъртя в сил, не можех. Да те пощадя Фокс. Добре. Аз Сашко, защо си със спорт на кола? Ба не вра. Защо отказах ти, че няма проблем? Да. Фокса позволя. Фокса, кой беше? Васе, мисля, че приключи. Сашко, слизи да го трепиш. Слизи да го трепиш. Къде сте? Към страната. Не! Но съм крива! Фокс, идвай тук отзад! Аз съм. Просто от другата страна. Ама не дей ми кампи от другата страна, ама го отрепай. Е, аз го стрелам. А, той трябва напред обаче. Пеша е. Не знам дали все още е пеша. Няма дали е успял да вземе кола на ми... И аз не вярвам. Тръгна да обикаля, не знам къде е вече. Аз ходих пеша след него. Ако имах превозно средство, ахам, ахам, монстре. Някакъв краде кола. А, чуя се кой ли. Ами, може би не бъди с мотор. Такъв. Чурбанин. Ами, не знаем вече къде е, монстре. Ахам. Ами, аз позавъртях, иначе нямаше да го спрем. Не! А ти можеш би се с отобу. Това е next level просто! Вай колко са слепички! Вай, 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 вай! Трябва ми някаква кола тука! Та е спортна! Бокс, безполезен, както винаги. Айко, мила! Да! Да, да. Да! Ей, тебе! Ребе!
Е, тази ще крада, тази ще крада. Не, не. Добре, тази тук явно ще крада. Няма как. Позволявам ви спортни автомобили. Ние, аз вече карам спортни автомобили. Антон! Да. Всички карат спортни автомобили. Освен мен, де. Поне вече не каза, че и той карат. Виждам Сиво Банши. Кой е със Сиво Банши? Аз. Значи... А, като гледате, като гледате как съм се измъкнал, ще умрете от смях. И Фокс ще ядеше много хейт за това как се измъкнал. Защо? Какво, какво направи? Скри се някъде. Ще видиш. Някъде се скри ли? А, намери го, намери го. Чайна Фелса. Къде е? А, до тревите. А не, жена е. Удариха отзад и умря веднага. Защо побегна като... Мале, ще отвижа патруките и кошмара на Фокса. Е, че във след 100% се скри, мамо. Ма дори не знам къде се скри там. Абе, то всичко е черни фелцари, фелцари с фелцар 100%. Гаранция. Значи, като го каза и изтръпнах между другото. Абе, Василе, ти да не си взял тази четиривратата, кой е да си я объркал за спорта? Не бе, не споко. Чак толкова зле не съм. Полиция. Зунах на Лестър и пак ме подгони полиция. Само карах. Фокс, май, тебе ли те следя? Някой от вас следя? Кой следя? Не, добре. Ми, не и мене. Добре. Аз опитам да избягам от полицията. Червен, Фелпер, някой от вас? Не. Сега ще го проверим. Не е ли ако ти позволя? Не е ли ако ти позволя? Значи, това към гол си грешното посоката. Ударите се! И той се удари обаче в нещо. Наляво? Да, в Сашков единствено. А, не. Бот е това. Слезе на полетата. Слезе на полетата. Сашко го вижда спокойно. Казвай Сашко на къде върви. Влезна е тук в тесните обучки пред тебето и... Пак направи същата маневра. Наляво зави. Нагоре пътува. Отгоре. Ена, тук се засили някой. Фокс, може ли си... Бъди безполезен, но не пречи. С какво? Добре, айде, оставям стая кола до края. Ще се опитам да оцеля до 35-та минута с тази кола. Скандален, ти вече колко време оцеляваш, бе? 26. Мале, мале. Аз се мъча за 3. Знам. Значи, кога търсим? Червен? Елцик. Мерджак. Червен... бързо. Това е единственото бързо червено нещо, което видиш на карта. Е, то пак такъв цвят ми се падна, че... И даже води дъжд. И аз си гледай работата. Така, до моя, точно до Лос-Сантос къстъм. Мизерник. Как ви се измъкнах обаче там... Е, това NPC е добро. Най-добрите. Да, Фокс, няма как да се занимавам с глупостите ти, трябваше да... Но до общината е. Пътува към голф игрището, към църквата с двете купола. Добре. Василе, нали знаеш, че през този храст му оминаш? Така ли? Той го заобри поликът нека в поликата. Откъде да знам, бе? Да, нагоре, нагоре положи. Още нагоре. Отгоре към, на богатите блокове. Към заведението там. Към заведенията пътува. Към най-високата сграда с пишката отгоре. Със кое? Погледни го това, кажи ми, че да, не е. Да, наистина е такова. Да, верно, не е верно. Мале, не, то дъжд не помага. Ужас, какви към, сте? Към Туринга. Към Мола. Да, точно. Пате, не знам на къде да хвана, бе. Аз знам на къде да хвана. Добре, аз вече знам на къде да хвана. Така. Може ли? Брат, аз не съм със спортна, не съм достатъчно бърз. Трябва да сменя. Ох, гони го докато сменя кола. А, Фокс ще ме гони, добре, значи може да си правя гаври. Монстър, ти си пълен... Сменям си колата, ето, ето, сменям. А, върна се обратно на булеварда, точно до мола. Продължи пак надясно. В гаража влезе отгоре, аз се ударих. Гараж? Някъде отгоре на гаража. Нагоре, добре. Значи ще скочи. Не знам къде има скоч тук. А, не, видях на колата ръпчето. Не знам къде. Можеш да слезе на... А, там е, скочи, скочи до мола, до мола. Мола, добре. При мене! А това Сашко ли беше бялото? Продължи нагоре, продължи обратно нагоре, ама мене ме удариха! Аз сменям кола, за тази вечер не мисля. Много сериозно. ПТП. Къде е в момента да почне да го гоня аз? Нагоре.
Абе, тия чингета ще се разкарат тук, мене. Да, върни. Намери ли го? Не. Кондално. Просто трябва да видя някаква червена кола, е тук много полиция. И че аз докато намеря спортния кола да взема да мога да го гоня и той гледай какво става. Всичките са поводи от тебе обаче. Оу, не! Мале! Ти ми харесва. Добре, че никой не ме намери. Защото щях да бера ядове. Това е задънено. Ти си задънен. Ох! Видях нещо да хвърчи към блоковете, където няма нищо, което да ти кажа къде да го намери. Аз съм до пениса. Да. Отлично. Вие хубаво си подсказвате, но нали знаете, че ви чувам. Да. Червената кола, която съм видял, се оказа миниван. А така. Ей, пак ме подгони полиция. Тя не е спира да ме гони, да, но... Фокс, аз съм при бъдещата ти работа. Един манастир. А, манастир. Оле, защо полиция, мен? Добре, спряха ме гонят. Редин манастир съм. Всичко червено, бе, брат. А? Манастир. Има манастири, има манастири. Да, не ли само един? Ей, сега ще му бия камбаната даже. Няколко си. Аз не го виждам преди църквата. А, точно църквата е на задъната улица. На булеварда, на булеварда, посока Лос Сантос Кристън. Аз ви казах. Лос Сантос Кристън продължава. До Лос Сантос... До Лос Сантос. Да, да, до мола вече. Фокс се приказва на друг език. Абе как винаги сте баш обратната страна, на която съм аз? Да, да, да. Продължава по булеварда точно покрай мола. А, виждам, отгоре. За вас съм, за вас съм. Добре, Фокс, засилил съм се. Мале, ще да. Оставих ти място да минеш. Не ми, трябваше да спра. Ще скача се, ще скача спокойно. А, да, скочи. А, той падна, той падна. Не така бе, не ми беше това идеята, ама... Добре, давай, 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 давай. Ааа, тук ще бера ядове. Така... Ей, фелцера му малко по-бързо ускорява. Къде сте бе? Някъде сме, не. На центъра. Не, до църквата. Включвай се. Ама аз бях при вас. Къде вас загубих? Точно от църквата. Готи го плаха. Метрото ще падне, а не падна. Къде прожи? А, на там. Ето тук дори. Чакай. Ох. Абе, не къдър, не къдър. Ааа. Сашко, намеси си и ги удари нещо! Ще ти дам 5 лева! Общината е. Давай, къде си? Общи, двамата взехме най-лошата спутна кола, дет се спамва. Кадем, как да ми се измъкна на тия? И ти ли си същата кола, монстра? Да. И двамата сме с пакети. Бързички са, бързички са. Точно казвах, че са най-бавните спортни дет се спамват и той вика бързички са. Е, скандални са монстри. Е, че няма ти го любопрея. Всичките се отдали, бе, и аз, и вие. Добре, продължава по същата улица напред. Зави надолу. А, продължава надолу. Мали. Добре. Надясно по булеварда. И надясно пак. А, по край хотела. Какво? Не знам, какво ли ще бъдеш. Точно тук е на главната. Ей, Фокс е по-полезен от монстъра, не мога да повярвам. Добре, да, аз съм. Това сме стояли, аз сме. Продължава към общината. Сашко, наобратно. Това е общината, да, точно. Аз намерих Сашко, докато няма търса, но в Васил. До Лос Сантос Къстъм. Е, няма никой там. А, виждам, виждам, виждам. Нагоре тръгна, нагоре тръгна към главната улица, булеварда. Продължава нагоре към пишките. Да, до нея. Проблема е, че аз мисля на къде да карам, а вие просто ме следвате и ви е по-лесно, защото аз се спирам да гледам. Добре, аз съм точно зад него. Не познавам всичките улици тук. Най-горната главна улица. Зови наляво. Няма ли да дойде някакъв самолет да ме вземе, бе? От какъв взор? Отново е посока Лос Сантос Кристън или по-скоро общината. Ще прави скока. Това е скок, ще да не знам какво. Мале, как ми лагна, мале, как? Той мря. Добре, къде? Видя ли го?
Не знам скочи къде. Тука. Да не би да падна отгоре на... Да не би да се качи отгоре? Не, няма как да се качи отгоре. Сигурно е останал вътре. Ма той, той излетя нагоре. Моля? Буквално... Да. Мисля, че се... Мисля, че падна върху сградата. Аз мисля, че това говори ми за победа. Чакай, чакай. Ще да правя скока да видя кой стане. О, чакай. Това невъзможно е, как ще... Какво става с играта ми, бе? Ясно, разбирам. О, да не, отиши върху сградата наистина. Малко видях как лети нагоре пред мене. Абе, как ще отиди върху сградата? Не може да се качи върху сградата, бе, ви не сте. Е, се отивам да му намеря колата. Отивам се качава сградата, ако това е възможно. Ама той скочи от колата ли? Не, просто отскочи с колата. Знаеш какво, отивам да правя този опит, докато не ме метне мене някъде на високо. Може да се хвана при него. Абе, аз съм стък. Я да видя. Ето го, ето! Не! Нали, нали не можете да се качите, бе? Къде? Шит! Значи най-безполезният за първи път ме уби! На коя скъде? Леле. Фоксът, къде се качи, бе? Пеша ли беше? Да. Аз не знаех, че има стълби! Той се е качил на... Оле боже. Не бе, не, колата ме качи горе! Колата ми е горе на покрива, не знам! Я, искам да отседа да я видя! Абе, тък му си казах, че всичко е перфектно и приключвам. И той се появи от някъде и ме застреля. Общо взето мисля, че стана изключително готина и интересна криеница. Надявам се и на вас да ви е харесал епизода. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!